там се спазват всичките правила на закона и никой няма пристрастие към никой, роднина, братовчет или близък. Има ли конкретни, да кажем, нещо като 10 Божии заповеди за американския полицай, правила, които той спазва? Поне с колегите, които съм работил и през времето, което съм живял, и там можеш да намериш сигурно корумпирани полицаи или полицаи, които не спазват закона, но веднага намират начин и знаят, че има сериозни наказания. Няма кой да му помогне нито от ГЕРБ, нито от на Доган партия, на царя този Попа, който е от Испания, от неговата партия. Не знам точно как се казваха. Просто там няма такива хора, които да разчитат на никой. Направиш грешка, ако ще да си от FBI, спирате и те арестуват. Просто закона работи с всичката си сила и такива неща не могат да се случат там. Значи един американски полицай, ако да кажем работното време е 11 часа вечерта, той не отива в 11 без 5, а той отива още в 10 часа и почва да се подготвя за работа, слага си дали има инструктаж, какво да работи, проверява колата дали е изправна, с която ще бъде на служба, всичко да бъде изрядно, минава през тест за алкохол, самата кола има камера, с която да бъде заснемана на когато спира, кой спира и къде спира. Сега, ако отидете в интернет на който да бъде шерифски офис в Америка, което е место на света да се намерите, може да сракнете и да видите, че има всичките обаждания се рекордват. Всякъде може да видите защо е извикана полицейската кола, кой беч номер е извикан и какво е извършил. Това са отворени неща за хората. Няма никакви тайни. Да кажем, българския полицай тръгва с колата. Аз съм виждал тук, преди 3 години се идвах в България, не бях се идвал тогава 13 години, виждам български полицаи, съм виждал да берат грозди, примерно, с полицайската кола. Виждал съм сега за Велик ден на пазар в тук Пловдивско, Стряма, виждах български полицаи да си качва агнето за Велик ден. Такова нещо в Америка не ми се е случило като полицаи. Може би затова американският полицай е много уважаван от гражданите. Значи, когато дойде полицай, извикан за съответно нещо, човек разчита на него и вижда в него силата на закона. Не вижда една корумпирана личност като българския полицай, който на мен ми се случват няколко пъти. Спиран съм преди 7 месеца, пътувам от Варна за Пловдив и ме спират двама полицаи, един не беше офицер, другия старшина и ме питат, казват ми, вие сте превишили скоростта с 20-30 км, викам, да, извинявайте, викам, какво трябва да направя, и съм готов да понеса съответното наказание. Те ми викат, няма проблем, викат, ти в Америка ли? Да, в Америка, не знаеш, в България пием ракия, дайте ни 20 лева за ракия, Аз отказах да им дам 20 лева, но те ми казаха, викат, ако не дадеш 20 лева, ще вземем книжка и ще се закарим в участъка да платиш. И след като видяха, че не станаха нещата с плащането, и аз така изчаках около 15-20 минути, ми казаха, добре, тръгвай, вика, друг път ще носеш уиски. Това е българския полицай. Преди 3 години бях спиран пак в същата отсечка между Сливенски, минерални бани, как се води по пътя. Беше октомври месец си бях дошъл и полицаите ми взимаха книжката. Искаха пак, тогава мисля, че бяха 50 лева и около час не ми дадаха книжката. Аз им дадах 10 лева, викам, 10 лева мога да им дам, викам, понеже бързам, не исках да им дам, но услуженията, които щяха да ми направят, да ме закарат до съответното полицейско управление, щях да се забавя, за където съм тръгнал и около един час те чупиха ориха с кубинките и ми бяха сложили книжката под един камък и вика, там е книжката, сложи 10 лева колкото имаш, вика, и си вземи книжката от другия камък. Такива шифри никога не съм виждал никъде. Спиран съм в Америка, от полицай, като служител на реда, съм глобяван и съм си плащал глобите.
Значи, в Америка закона е, когато си полицай, където да отидеш, трябва да се представиш. Аз съм полицай, полис офицер, и се представяш, че си полицай. Да не бъде другия човек, който ще водите някъде разговора, да шпионираш и да бъдеш доносчик. Примерно да знаеш, че той говори с човек на реда. Значи, това е едно от правилата, като тяхте 10 правила. И по този начин всеки, с който разговаряте, той знае, че вие сте полицай и ако нещо каже срещу закона, ще може да бъде арестуван, нали? По филмите гледаме, например, че голяма болна тема е полицейското насилие. Има ли такова нещо? В Америка аз не съм виждал полицейско насилие до сега. Това може да са филмите, в Холивуд да ги снимат, нали?